Страхотен мач, в който успяхте да спечелите много важни точки. Как се чувствате след този ценен успех? Еми, всички сме щастливи, защото времето първо беше уникално лошо за игра. Беше много топло, задушно, нямаше въздух. Така и второ, че показахме характер в един равностоен матч срещу един много добър отбор като Ботев Пловдив, който показва своите стойности в България. Така че сме всички щастливи, дръпнахме 9 точки пред тях и това е най-важното. Дръпнахте и с 4 пред Левски в борбата за третото място. Ще успеете ли да с тези победи и най-вече такава зареждащ успех да излезете и в предстоящите матчове, тъй като имате много сгъстен цикъл с матчове с Лудогорец и ЦСКА през 3 дни, да излезете по-мотивирани? Ами ние мисля, че показахме вече, че сме така стойност отбор. Нали, всички футболисти са почти познати в България и че сме се доказали, има доста опитни футболисти, така че мисля, че борбата ще е с Левски и с Ботев, още нищо не е свършило. Мисля, че може колко 8 мача или 7-8 мача. Да, 7 мача, докато не сме трети или четвърти, нали, за нас купата също е важна, кой ще я вземе. Няма да се предаваме и ще гледаме всеки мач да играем за победа. Дали Лудогорец, дали ЦСКА, дали Левски. Виждате, че всеки може да победи всеки. Така че мисля, че ние сме един от стойностен отбор в България и го показваме всеки с минал матч. Мерси.